Защо? Да не падне долу батерията. Няма да падне. Да. На там. Има ли вятър или няма? Няма вятър. Малък вятър. А така от земята ли са хвърля? Не. Не са хвърля. Той първо трябва да набереш. Но не си чупа. Не. Е, не мога. Той даже вече се специализира и го фаща в ръка. Хвърля ли ще съм лед? Да, спри. Дали го знае, не пържи се ушло. Само го пускаш на глад.
Дръжте ти да... Прави нашия... Е така, това кормилка да завие, е така, прави. Директно. Ще видиш как... А в момента снима ли? Това завива ли? Да, е това. Чаши го... Или това сега не завива, само те ли? Не, и това завива, това черното.